Не бъде с бой. Един с малко. Малко с един жоп. И много реши. Я го намазвам, бачи си. Сега ме тук по-трудно. Ще няма точен. А, те по принцип няма точен. И то робора. Кучи няма. Робора много як. И най-добре за къса. А патрула вика, че някакви проблеми. Най-джипа. А това ще откакви време за една част на закъсало служебно. Кое е робо, да? Време за късало. Не знам дали джипа мен макет е много. Бък шофьора му е много от тебе. Роба, а ти е роба. Няма страх от нищо.